Наистина оценката за артистичност не може да бъде по-висока при тази хореография. А сега лидерът. Независимо от високата трудност. Това е преход. Обърнете внимание на височината на неговите скокове. Предишния световен шампионат в Родес, Франция 2010, той беше четвърти. Състезател с отлична техника, отлична гъвкавост. Преход. Облъскваща опора с обръщане до опора Венсън. Висока ъглова до шпагат. Трудни упражнения, без грешки изпълнени. Нула 9 упражнения от група гъвкавост. Вижте, той използва целият квадрат, придвижва се, кръгово движение. Има значение и състезателя да се придвижва както напред, така и назад, както прави той в момента, странично. Кръгово движение непременно трябва да бъде включено. Световен шампион преди 4 години, през 2008 година. Дали този път испанецът ще може да победи румънския състезател Мирча Замфир, втори в Родес преди 2 години? Ами, според мен да. Но да видим, ако е направил някоя грешка в трудните упражнения, която не сме забелязали, може. Но според мен не направи никаква такава грешка. Ще има висока оценка за артистично изпълнение. Убедена съм, че ще бъде над 9. Много трудна комбинация. Напоследък състезателите обръщат много голямо внимание на преходите от стоеж на пода и от пода в стоеж, тъй като два критерия от оценката за артистичност се занимават именно с разнообразието и сложността. 22 и 200. Има още 2